Христос воскресе! Великден е! Празничното е тук, стоплено от великденското пламъче на надеждата и на вярата. Изгреяло ясно слънце, пее душата в народната песен. Отровват се думи, капки светлина се сипят и ликуват и славят. Великден е! Сред писаните яйца смирено грее червеното. И самото слънце, и то е Богово яйчице. Свети зеленият огън на пролетта, на възкресението. Парещата болка от разпятието привършено притихва в сърцата. Ликува животът. Христовото възкресение, тържество на доброто, на спасението, на любовта. Радост е Великден. Плисва светлината. Божията благодат слиза отгоре. Пълни са душите, преливат и се люшва хорото. След дългият пост всичко се залюлява. Пиян от радост е светът, тръпне духът човешки. Притичва на мегдана мало и голямо. До радостта е надеждата, до нея вярата, благодарността. Длан в дланта носи се песента. Хукват стъпките, заситнят, че като се втурнат, сякаш бърза вода тече, чиста и свята. Свищовско, Дайчово, Еленино, Ганкино, тракийска ръченица, вият се хората, танц след танц, бързи, тежки, бавни, български. Искри радостта, греят и носиите, красиви, пъстри, празнични. От ракли извадени танцуват с човека, възторг в червено, в оранжево, в синьо, бяло. Такава хубост. Скачат багрите, свива се хорото, разпъва се, с гердан е мегданът. За четвърта година в Поморие танцуват малки и големи. Вие се Великденското хоро, нашето хубаво българско хоро. Точка на срещнати времена, миналото и обещанието за бъдеще. Магия е от колешна тайна. Великденското хоро. На днешния празник, организиран от Община Поморие и Общински детски комплекс, ще вземат участие детски фолклорен танцов ансамбъл Раковина при Общински детски комплекс Поморие с ръководител Владимир Данаилов. Клуб за народни танци Раковина с ръководител Владимир Данаилов. Танцов клуб Чайка Поморие, Бургас с ръководител Лиляна Христова. Танцов състав при Българо-гръцко дружество Анхиало с ръководител Лиляна Христова. Танцов клуб Свети Георги с ръководител Ренета Янева. Честит да ни е празника! Христос воскресе!